уважаеми зрители! Очакваме на 14 септември от 12 часа да се забавляваме на площад Свобода. Тогава на 14 е празника на торта Гарш. Освен, че може да се видите лично с мен, ще може да се видите и с Владо Зомбори от 12 на площад Свобода, от 4:30 с Радо Стамбулов и от 8 или 8:30 ще ви изложа, забравих, с Васил Найденов. Очакваме ви. Целувки. Ще се радвам много да се видим с вас и аз ще имам голямата чест да се запозная с прекрасния Влади Зомбори, мой добър изпълнител, който харесвам. Също така ще му задам няколко въпроса, свързани с едно от участията му в Като две капки вода този сезон, заедно с Галена, където той имитираше Азис. Така че 14 септември, 12 часа, площад Свобода. Очакваме ви. Целувки.